Здравейте, пичове! Днес ще направим един епизод на Clash Royale 2 в 2 битка. Аз съм Magic Man. Нека да започваме тези битки. Само да видя какво има в нашия клан. Кукума? Да, разбрах. Нека започнем битките. Днес играя пак с основния дек, който е на The Clashers. Още хванах го малко, но малко. Това е хубавото. Значи, те имат електро и пуснем тук едно Ice Spirit, Fire Speed. Да. И главно ще му унищожим атаката. Тъй като трябва да защитавам, нека да бъде хубава защита. Те се фризнаха принцесата за нищо, но мисля, че трябваше да целят тея или с барберите, защото направиха много стабилен демидж. Какво се смееш, пич? Опа, пичове, извинете ме, без да исках, излезнах от играта. Тук ще атакувам пак с Giant, с този с принцеска. Аз ще атакувам за Зап, защото искам да бутнем тауъра. Сега, тъй като трябва да атакувам с трите мускитарки. Той прави също така много добре. Той се казва, забравя да ви кажа, Ародакса. Странно име, но няма нищо. Тук ги целна някакси много хубаво. Защо ме цели хайспиричето? Никой не знае, но убиха ни трите мускитарки, но няма нищо от това. Аз ще атакувам с това разпитвата вече пристъпи с Зап. Тук пристъпи с Giant, аз ще го спаса. След барбераните. Тук също така. Ще сложа така. И тук мисля, че ще му вземем и другия тауър. Да. Взех му честно казано и такива тауър. И това може ще го трекралнем ли? Да. Супер. Ще изиграем още една битка и ще свършвам епизода, тъй като искам да ги правим много дълги. Само исках да ви покажа как играем. Вчера или днеска, не знам кога беше, да, вчера имаше и все още имам Epic Sunday. Трябва ми още на Skeleton Army, но както сте видяли, не ми се е паднало. Нямам проблем. Другия Epic Sunday ще спечеля. Сега играя с някакъв си на диктайски език. Не знам кой е този. Извинете ме, не трябваше да пускам 300 мускитарки там. Трябваше да пусна еликсир колектор. Нещо ми фелна. Изкарам от играта. Не знам защо. Но сега не знам какво. Битката някак се е развила. Пеката е дошла. И това хич не е добре, тъй като тук ще пусна Giant. Биха ни дано да ни събира голям пик втор левел от това. Няма какво да направим. Това не биха няма нищо.
Хайде ще изигра още една битка. Не, мисля това този епизод, да. Пичове, това ще бъде от този епизод. Дано ви е харесал клипа и чао. Между другото вече снимам сейв рекорд. Чао.